Моето име е Иван и добре дошли във втори епизод на поредицата ми с Комунистическа България в Hearts of Iron 4. Датата е 15 април 1936 година и днес ще продължим нашата подготовка за войната с Гърция. Както беше в миналия епизод, тази война е важна за нашите ресурси, защото знаем, че България няма толкова добри ресурси. И за това ще трябва да вземем ресурсите на Гърция, ако не искаме да използваме всички фабрики за трейдване. И ще анпаузнем играта. Испанската силна война мисля, че свърши вече, също не е започнала, което е странно. И така, обяснихме ли епизод, че искаме Съветския съюз да бъдем добри приятели, затова ще започнем да подобряваме нашите взаимоотношения с тях. И това ще взима Political Power всеки ден, но аз имам доста добър гейн на Political Power едно за един ден, тъй че би трябвало това да не бъде такъв голям проблем. След като преземем Гърция, както казах, ще се подготвим за война с Югославия, която не е толкова силна, но пак има ресурси. И съм готов. След този смятам да започнем с Support Weapons 1, което дава доста бонуси за всичките ми юнити, за тяхната защита и атака. Тук виждаме, че все още нямаме някои ресурси като нефт и гума, но това не е толкова нужно в момента, защото само едно ни трябва. И националният фокус е готов и защо това ще започнем да развиваме нашето политическо дърво. Виждаме, че се освободила една фабрика. Ще я сложим към Infantry Equipment, за да може да имаме оръжие, защото, както виждаме, все още имаме недостатък на оръжие с още 785 дена, което изобщо не е добре, но би трябвало сега това да се намали още повече заради фабриката. Като България имаме две пристанища, но за жалост нямаме naval dock-ярдове, затова не може още да построим флота. Но мисля, че тук долу, когато вземем Гърция, ще ни се освободят няколко naval dock-ярда и ще можем да започнем да строим нашите бойни кораби, които не знам колко ще ни бъдат нужни, но мисля, че ще са доста нужни. Надявам се. И ще бъдат полезни за превземането на Югославия. Може би, ако ни трябва Naval Invasion, може да направим на една от тези пристанища. Мишените ми са почти готови с тренировките си, но ще оставя тренира, защото това тук експириенс е много важен. След това, когато адвате различни неща към сините дивизии, като Artillery Support може тук да се адно, аз още не съм го ресърчнал, затова още не мога да го направя за жалост. Но смятам много скоро да се насоча към там, защото мисля, че е много важно да имаш Artillery Support. Дори части на света нищо не става все още. Все още Испания, не знам как, още не е в сигурна война, но... Да, много скоро в Япония и Китай би трябвало също да почне гражданска война. Гражданска война. Трябва да има война между двете страни, която повечето пъти Япония печели и затова става доста силна държава по-нататък. Виждаме, че гърците нямат толкова голяма войска и да ремилитаризация на Райнланд. Както обяснихме миналия епизод, Райнланда е място, където не може да се слагат войски от Германия заради някакъв пакт, но понеже германците имат такъв начин на фокус, могат да го отлучат това и вече могат да слагат войски в тези две територии, да подготвят офанзивата си срещу Франция, Белгия и Амстердам. Има пред Холандия, разбира се. Виждаме, че Political Effort не е готов и това тук от Съветския съюз виждаме, че Сталин прави чистка. Ще се отклоним към колективист етоса, което би трябвало което сваля демокрацията в нашата държава, което също не е толкова важно, но е важно да стигнем по-бързо до тези части, като
Internationalism Focus, което дава Daily Communism Support с 0,10%. И виждаме, че можем да си модифицираме гъваме, с това ще сложим Добри Божилов, Captain of Industry, което ще увеличи строежа на цивилните фабрики, смятам. Мисля, така беше. Това ще го махнем и ресърч ни за радиото е готов. Сега ще се отклоним към Mechanical Computing, което ще ни намали още повече ресърч тайма. Изключително важно е като България с тези само два ресърч слота, разбира се, трябва да стигнем до тези две части на National Focus дървото. Ето тук трябват ни двата ресърч слота. Те са изключително важни на нас и това тук също дава ресърч слот, но това по-нататъка. И сега само чакаме да видим какво интересно нещо стане в света. Тук горе има Retention, който обяснява колко в момента света е настроен към война. В момента само 1%, най-голямото това е заради remilitarization на Райнланда. Но това не е нищо в момента, тъй че не трябва, което е за нас, защото ни трябва колко се може повече време за да се подготвим за война. Защото в момента наистина сме много зле индустриално и така нататък. Съветския съюз в момента има само 50 National Unity и почват да ни харесват много заради това, че подобриха взаимоотношенията с тях. И виждаме, че бонусът ни е готов. С това сега ще ресърчнем паратрупърите, които би трябвало да можем да ги използваме в офанзивата с Гърция и да ни бъде по-лесно. Пак може да modify government и смятам да сложим Георги Иванов, който мисля, че по това време там някъде е бил премиер или министър-председател, той не също да е, все едно. Виждаме, че с Турция имаме добри взаимоотношения, което е добре и е готов този начин на фокус. Сега това не е толкова важно в момента, защото както виждаме комунистическата партия в България расте доста. Ние не нужда от толкова рано да се приспособяваме към комунизма. Все още е 1936 година, тъй че имаме доста време, за това ще продължим да ресърчваме индустриалния ефорт и така. В София все още не може да строим още фабрики, никъде не можем всъщност. Но в течение на играта това ще се промени, ще можем. Тук виждаме, че също така можем да гледаме, разбира се, ако имаме достатъчно decryption, нашите фокусите на различните държави. И Испанската сигурна война най-накрая започна, не знам, че толкова късно почна, но нямам никаква идея всъщност. И битката между републиканските испанци и националистическите започва. И както казах в миналия епизод, повечето време фашистска, т.е. националистическа Испания печели тази война, което не е добре за нас, но трябва да се задоволим, за жалост, с това. Тук виждаме, че англичаните се опитват да приготвят Малта за война. Видим колко е на Българска комунистическа партия, колко я харесват. В момента само 21%. Не е много, но има време, както казах. И в момента имаме 70 National Unity. National Unity показва колко територия трябва да се преземат една държава, за да капитулира самата държава. Да кажем, ако видим Германия, те има 90% National Unity, което е мисля най-многото възможно National Unity в играта. Което означава, че трябва да преземете почти цяла Германия, за да капитулира. Ако отидем да кажем в Русия, те имат 50, и че няма да бъде толкова трудно да се преземе, но те мисля, че започват с много малко National Unity и в момента 50 е доста добре за тях. И както виждаме, Италия току-що превзе Етиопия, което всъщност не е толкова зле за нас. Ето Етиопия тук. Мисля, тук има доста ресурси също така.
Също не, няма толкова много ресурси, има само 2 гума, което не е чак толкова добре, но явно го правят за факторитата. И тук можем да променяме законите все още, маркета и економиката. Но това още няма го правим, ще пазим political power за после, когато започне войната. Тук ще продължим да слизаме надолу по това National Fox 3. Тук виждаме, че не става нищо интересно в момента. Може да последим войната в Испания. Първоначално играта започва много бавно, но после почва да става доста интересно. И за това в момента ми е малко трудно да говоря. Но ще се справя. Тук виждаме, че националистическа Испания, както виждате, пак печели. Даже доста обградила. В всичките им игри до сега съм виждал само 2 пъти да печелят републиканска Испания. И то доста трудно печелят. Но явно този път няма да се случи. И ако погледнем, виждаме, че Съветски съюз е пратила свои дивизии да помага на републиканска Испания. Националистическа Испания получава помощ от Германския райх. И което не е много добре, което означава, че може би ще видим тази игра малко по-първоначална война между германците и Съветския съюз. Но това доста ни ни притеснява, защото по принцип тук Румъния почти винаги става легионери Румъния, което означава, че стават от фашистите, както и Унгария, което означава, че ще трябва да водим доста голяма война, но това няма да ни притеснява, защото ще имаме хелпа на Съветския съюз и може би на Монголия, всъщност, които не правят много, но пак е нещо. Тук това ни казва, че комунизма в нашата държава почва да расте все повече и повече, което е добре за нас. Ето, както виждаме, имаме 24% комунизъм, 26% фашизъм и 48% все още има цар-бориските лоялисти. Но те скоро ще изчезнат заедно с фашистите. Тук все още няма да адвам различни генерали, защото не са ни нужни в момента. Тук в момента националистическа Испания направо ги погува и в момента републиканска Испания е много близо до капитулация. Което, както казах, не е добре за нас, но какво да се прави в момента, защото аз не мога да пращам мои дивизии там, понеже още не съм комунистическа държава, но ако бях, ще го направя. И в момента слизаме все по-надолу и по-надолу в индустриалното дърво. Югославия би трябвало горе-долу лесно да я превземем с помощта на Съветския съюз и после ще видим какво ще правим с фашистите. Ще гледам много да не влизам война първо с тях, а първо да превзема Гърция и Югославия. Тук малката албанска държава би трябвало скоро да стане италианска територия, защото Мусолини мисля, че има National Focus, който превзема Албания без война. Ето тук някъде ето я, Albanian Occupation. И това мисля, че всъщност това има тук бифренд България, което мисля, че увеличава фашизма в България всеки изминал ден, ако те решат да го вземат, но както виждам в момента те са се опътили към индустриалния ефорт, който всъщност е тук. И два ресърча са готови. Паратруперите и мисля, че беше другото ето тук. Да. Ще вземем Improved Machine Tools, което ще увеличи Production Efficiency капа и ще вземем също така тук всъщност видим спорт батальоните, хубаво да си има Field Hospital, което мисля, че намалява шанс за повече жертви в вашата война, което ще бъде много важно за нас като държава с толкова малко manpower. И както казах в първия епизод, човешка сила, защото съм аутист и нямам приятели. Тук
все още как няма да променим нищо. Може би ще трябва по-нататък да променим, не може би сигурно ще трябва да променим Conscription Law, защото с толкова manpower няма как да се работи. И за жалост, когато превземат някоя държава, освен да я пъпетнете, нямате как да вземете нейния manpower, тъй че няма да има толкова много manpower и за това няма да може да направим повече дивизии, да кажем от 80-90, мисля. Поне аз съм правил толкова много, но така е. Такъв е живота с България. И тук Мадрид, столицата на републиканска Испания, е напълно украден. И вярвам, че много скоро ще капитулира републиканска Испания, за жалост. И това ще помогне много на фашистите, защото аз по принцип мисля на социалистическа Испания да не влиза веднага в аксисите, но по-нататък сигурно ще трябва да помагат. И в момента ни е готов още един Armament Effort. Ще направим още един за Military Factory. Тук ще се строят все повече и повече пушки. И Хинденбург инцидента. Хинденбург. Принцип в тази версия на играта явно, т.е. в моята кампания, в принцип има две опции. Или инцидента да се предотврати, което в момента е станало, или да се запали самия Хинденбург, но в момента при мен явно това не се е случило. И аз в момента не съм сигурен каква е разликата между двете и мисля, че нещо се случва по-нататък заради това, но не съм много сигурен какво. И в момента, освен цивилната, т.е. гражданската война, нищо не става. Improve Machine Tools беше станал много бързо, защото мисля, че бях направил Industrial Effort, което дава 50% бонус за Research Time на едно от индустриалните неща. Т.е. това да. И сега ще вземем, тук може да избираме между Concentrated Industry и Dispersed Industry. Ние като комунисти не вярвам много да влизаме във война, за това ще... Разликата между двете е, че това намаля малко Factory Output от това, кажем Concentrated Industry дава 20% Factory Output, а това дава само 10%, но увеличава тук колко са здрави самите фабрики при бомбардировка и с 10% по-малко демидж ще поемат те, докато тук няма такова нещо. Но аз като комунистическа държава не вярвам толкова много да ме бомбардират, тъй че няма да тръгна за това. Ще си взема Concentrated Industry, което ще увлечи доста Industry капа. И мисля, че това ще бъде за този епизод. Няма се ви е харесал и ще видя в следващия епизод. Чао!